бегането, бе. Баси. Плуваме у някакъв жабурняк. Ще разбереме днеска. Това Биляля, аз загубих от този жабурняк. Не знам, защо децата бяха влезнали за да плуват. Те имаха екипи, аз нямах. Лука, мене са на место. Един баир, втори баир. Ще помня си бием времето от миналата година. Не, то знаеш ли кое е интересното, че не го мислех, дойде сега преди малко почна да го мисля вече. Машина си е човек, топ форма. Това че виж, глас не Нагоре няма записваш. стигане. От пакета, бе? Да. Това... И аз съм спотник и аз ще се намажем. Миналия път бях изгорен. Аз съм изгорел и сега съм изгорел. Да, аз да не си. И на втория път не искам да знам как ти викнеш. Чай 2 минути, само да остане. Едно девче преди първи игри. Случвам бецията. Вторите. Преговаряш ли? Да. Имаме тук 250. Резервата. Нека всичко да падне. Гоним 3 часа. Колегите. Не ти, че си измогиш, няма после нямаш сила да качиш боя. Аз съм лесен. Видях къде са кебапчетата. Ти за това седи, аз знам. Успех! Да не ти пречи фасона Трансилвания. Айде! Успех! Къде да дошла? Тук да. Тук къде ходи?
Първия се показва. Кой те чака? Че тичам, вика. Ето, селото ли? Това ви горе. Нещо жълто беше, после двама след него и групата. Как се неща? Ева са май. Пребиването. Тук не е затичане направо. И така, какво ще правиш сега? Как ще дойде? Не знам. Или през пътя и от обратната страна, от към финала да го качвам да пресрещам. Абе, колко човек има с него? Не знам. Ай, Янчо, колко има път него? 10 да беха. Има ли ногти, Тонка? А? Има ли ногти? Има. Ама след малко ще ми мазоли. Кое? Будете изкачване, такива...
Превключи. Залепи релето нещо. Залепи ти релето и газ. Трябва ми държиш темпо. Бедстваме ли? Да. И то много. Тук е пункта ли? Я ще върва към старта и почвам много пък и ще се видим пак. Окей. Айде газ! Поздравления за Христина Тушева на 8 км. На осмицата ли си? А? Или на кое си? О, На 13 или на осмицата? Сам ли си или? Ами, Некой послали се от другите? Петя, да. Петя и още момиче с Аха, нас. аха. Ели. На болката и на децата. Аз се качих догоре и после на пътя спуснах. Ама ти не Да си ги... готов. Не! Дойдох за компания и да ги поснимам и сега ще ги пресрещам. И те фанах тебе малко. Избори си доста. Еми, километри и половина някъде остава. Еми, то тук е пребиване. 2 км преди финала. Очакваме да срещнем Илиан скоро. До няколко минутки. Два километра. Нема много са. Тук надолу ми се бамай. Еми, тук е по-добре. Ама на 7 минути викаше, че си от първия. Иначе е десетина некъде вече, ако се е сменило нещо, като позиция сменило. Кико ми ги праща нещо. Тидин. Тидин. Само такова ли е там?
асфалт. Километър. Спринт без повръщане. Спринт без повръщане. Зелено! Зелено! Петя Колева, 41-во място, 8 км. Поздравления, Петя! Елата, Браво. как е? Ти ли си някакви рекорди, ще участваш? Бедстваме. Ти не ме видели толкова. Даже ми си го спирам да ходим. Еми, там няколко стоти метра са, не 600 знам. метра. Толкова ли са? Благодарим. Награждаваме 8 км жени. Ама вие сигурни ли сте, бе, хора? Трето място. Вероника Митовска. Браво! Леко, леко натам. Лъжи, пушка с мазоли. Краката, а мазолите? Мазолите вече не ги усещам. Те трети път растат. Това е положението. О, Тук не усещам нищо вече. А? Сега си има камерата и си махаме главите тук с пилни. Защото даже ми се свърши добро време. Ще го взема за 3. те се объркват. Да. Плана не винаги става. Може би днес трябваше да направим. Аз тук си мислех, че на това второто надолу се пребим. Отгоре вече на въпрос. Нямах душа вече да стъпам. Нямах душа да стъпам вече. Аз друг път не ми стига въздуха, този път ми блокирах краката. Не, че въздуха имах много да кажа. Такова, ама краката сега не бяха блокирали. Краката ми блокирах накрая. И на спускането викам сега да си давам изор, да не си ги давам, да се затрим нека. Пушката люта ли е? Оцелехме, мен ми се ба. А тази пътушка дано стигам до зачетаните преди това. Пребах се. 3 лева чушката, мога да изядем Верно ли, нито бе? една. Той така ми ги смета цените, аз и Тук салата беше... Тук има, тук няма, цак. Да. Салатата му, че къде ми служи два дамата. За такава не мога повече. Само Юг, а не само тебе, Киро не е снимал, само мен и Илян не е снимал. Нека да сме се Аз не е окей сте разминал. И да викам, къде е Юли? Най-вероятно тука. И да го търчи гол бос. Викам, къде е Юли? Да, докато съм влачил от тенджерата там или нещо. Може. Ама аз гледах през цялото време. Аз не гледах. Даже не съм ги чул. Ще видиме на стравата. Значи той е бил около мен или е бил 5 минути преди мен или 5 минути след мене. О, той дойде много при тебе. Аз го същнах при колата вече. Кой бе? Ние се страшнахме при колата си, аз викам сигурно си А при ти колата. като дойде, Не бе, аз вас ви взех 15 минути след като бе това. Не е си книжа, сега те видяхме. Не, бех се успокоил. ти беше при колата, аз ходих го срещнах него бе. След тебе и после пак тръгнахме там. Ти за колко часа си го взел? 2:32.
Значи съм бил тук между 15 и Значи 20. ти си оцелил времето, може да. Ти каза 2:30. Еми да. Той каза 2, само аз. Ема ти си много амбициозен човек. Абе не съм бе. Друг път си го целиш, какво? Имам прогнози записани, неща. Да се изтрия. Моята прогноза. И това къде сега го казвам. Нема. Няма, това е. Нищо не всеки път цели. Колко изкара 1 км разкараш? Добре. Даже после му гледах заблицата, обаче лавите и към Момчета, искам да ви виждам повече. Айде, нема се виждаме повече, триеме стравата и така. Айде. Как бе? Айде посади ги, дай се виждаме по... Не се знае. Евентуално. До Троян има време. Еми, нищо не, по път за морето. Една бърза 30. Какво ме мине ли ще правиш бе, човек? Е4 ли беше? На юг сме, по Е4. Има време до Троян да го измислите. И... Евентуално за Трявна в момента си подлагам да ходя Между за Трявна. другото, Чакай сега, той 17 юли. Кой? ще идва. Ама е вече, него се вечерта. Да бе, знаеме, ама не сме стигнали до местото. Защото много жига, да. И получа се сетили, защото преди не беше така. Ще ужасиш, че? Иначе. Там си подлагам за 21, но още не съм сигурен дали ще ми се получи.